Нека първо да отбележа, че такъв тип събития са ежеседмично, даже не поведнъж на седмица. Българската армия поддържа капацитети и екипи, които да могат да реагират при откриване на невзривени боеприпаси. Случай е точно такъв. Оценката на риска и защо не сме действали през нощта е такава, че няма нужда да се действа през нощта, тъй като това само ще доведе до риск за екипа, който действа в случая, и действаме в светлата част на деня. Има екип още 6 часа тази сутрин или там 6 и няколко минути, е тръгнал на място. Имам предварителна информация, но не окончателна информация, за да ви кажа точно чий е дрон и откъде е дошъл. Но това, което със сигурност може да се предположи, че е свързан с войната, която Русия започна срещу Украйна. Първо той е... Нали, говорим за въздушен дрон. Да, възможно е, възможно е да е паднал във водата, но не мога да кажа към момента. Нали. Нямам информация, нито колко време е стоял там. Нека да излязат анализите и тогава ще видим. И вече има случаи на паднали останки от дронове и от други боеприпаси, може би. Някакви на румънска територия. Ние няма защо да си мислим, че тая война ще ни заобиколи по някакъв начин. Да, има си рискове за България. Отделен от останалото тяло ще бъде обезвреден на място при приемане на всички мерки за безопасност. За мина говориха. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.